to, Alex. No, не така, защото той няма се чува от той. Is it focused? Тук на къде? Да, там? Там, да. Гледай екзита, да не го изтървеш. X, alert. Ето и нашите приятели. Тези ги познавам. Още тук работя. И виж полицаят там. О, маля, как ще изгори. Що? Сега седна ли ти на гърлото? То не е полицай. Е полицай? Къде? Къде е Екс? И ще найем трой. Тука бе, Алекс. Чакай, ще удариш ти. Алекс, не дей, че полицай ще спре. Тука надолу ли? Добре, айде спрям го.